наемате апартамент за почивка, където трябва да има и кафе-машина. Затова си носите хубаво кафе, любимата ви чаша за еспресо и хубава захар. Обаче, реалността се оказва различна. Вместо машина за еспресо, има машина за шварц кафе. Не се косете. Ако е приготвено както трябва, шварц кафето е силно и вкусно. Ето как се прави, дори с кафе, смляно като за еспресо. Първо сипваме вода в резервуара на машината. Може да сложим изворна, може и от чешмата, ако мястото позволява. На резервуара се вижда колко кафета може да прави тази машина наведнъж. Резервуара ще ни служи и за ориентир, когато пуснем машината да работи. После поглеждаме цедката на кафето. Очевидно тази машина е за 6 кафета, т.е. дозата за 6 кафета е цедката напълнена почти догоре. Това не значи, че трябва да направим не по-малко от 6 кафета наведнъж. Ние ще направим само 2. Обаче количеството кафе, което ще сложим, няма да бъде 2/6 от цедката, а малко повече. Това е особеното при приготвянето на шварц кафе. Ще сложим кафе като за 3 чаши, например, или даже малко отгоре, за да може водата да се процежда през него по-дълго и така кафето да стане силно. Ето, толкова кафе е нужно тук за една чаша. Затова при шварц машините е изгодно да се прави наведнъж повече кафе, а не само едничко. По-добре пуснете 2 кафета, така и така ще ползвате мляно кафе като за 3 чаши. Натискаме кафето в цедката, за да не преминава твърде лесно водата през него. Все пак не прекаляваме, за да не скъсаме плъта на цедката. Другото важно нещо е да сме сигурни, че в каната отдолу няма никаква вода, за да не ни разреди готовото кафе. Поглеждаме пак колко вода има в резервуара. Ако има за 6 кафета, а ние пускаме 2, трябва да спрем машината, когато водата намалее до 4, т.е. с 2 отделения надолу. Пускаме машината да работи и следим водата в резервуара, а не преценяваме по водата в каната. Готово! Спираме машината, но изчакваме още малко, преди да сипем кафето в чаши. Чакаме да изтече всичката вода от цедката. Когато кафето вече не капе в каната, то е напълно готово. Шварц кафето се приготвя по-бавно от еспресо, но по-добре да не бързаме чак толкова и не само когато сме на почивка. Да ви е сладко! Поздрави от пълно щастие!